Здравейте! Сега ще ви покажем инвертора, за който сме говорили. Закачение за акумулатора с кабели. Вързане за инвертора отзади. Така. Сега закачаме машината, кафе машината. Включваме кафе машината. Да. Нали е на обратно кабел, Само, че вътре имат едни защити имат. Да. Включена е. Мига си кафе машината. Сега ще си направим едно кафе. Ще не сме пили от сутринта. Това ли искаш? Да, служи такова. Ето, продължава да е вързана. Как си правил кафе? Пак ли става накриво? Само една капсула, обаче нещо машината не работи. Така. Малко е старичка и... Дай една чаша. Ей, сега само да загрее машината. Ще пуснем да правим кафе. Готово. Ня, айде да сни. Дълго ли искаш? Да, дълго пусни. Да, всичко си работи. Всичко е точно. Значи върши работа. 1450 вата е тази. 1450 вата е, както каза колегата, така че мисля, че няма да имате проблем от страна на инвертора. Благодарим.